Честит рожден ден, Еми! Честит рожден ден! Ти стана на 1 месец! Да, милото момиченце кукиченце. Да, я да вдигнем ръчичка, да свалим ръчичка. Ето, сваляме ръчичка, вдигаме ръчичка. Браво на момиче кукиче. Да, ха-ха. Да, правим видео. Ти си нашата малка кинозвезда. Емче бемче. Айде, толкова за сега. Айде, спирам видеото. Хоп, не мога да натисна копчето с една ръка. Айде, Еми, да пуснем ръката, да спра видеото. Опа, милото момиче. Хоп.